рамките на визитата си в Саудитска Арабия, премиерът Бойко Борисов и членовете на българската делегация посетиха Глобалния център за борба с екстремистката идеология в Рияд и се запознаха с работата му. Обсъдени бяха възможностите за сътрудничество между правоохранителните органи на България и Кралство Саудитска Арабия. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов съобщи, че двете страни ще подпишат споразумение за обмен на информация, което ще подпомогне общата борба срещу тероризма. Саудитска Арабия е една от страните, която успешно участва в борбата срещу тероризма. И срещу Ислямска държава, и срещу Ал-Кайда преди това. Имат немалко опит, имат добри специалисти, изградена система, която работи. И това, което разговаряхме с министъра на вътрешните работи, е за подписване на споразумение за обмен на информация. Включително може да изпратиме представители на нашите антитерористични структури за така подобряване на комуникацията, които получат определено впечатление от техния антитерористичен център на място. И по този начин да бъдем много по-ефективни и ние и те в общата борба срещу тероризма. България ще разкрие служба по търговско-икономическите въпроси в Кралство Саудитска Арабия. Това пък са коментирали заместник-министъра на икономиката Александър Манолев и неговият колега в Рияд. Службата ще бъде обособена след разкриването на посолство на Република България в Кралството. Договорено е и създаването на съвместна комисия по икономическите въпроси между България и Саудитска Арабия. Заместник-министър Манолев представи възможностите за инвестиции в България, като подчерта стратегическото и географско положение и възможността да предложи най-близка локация за достъп до единния европейски пазар. Сред секторите от взаимен интерес бяха посочени и информационните и комуникационните технологии. Големи перспективи има и в областта на строителството. Към момента в Саудитска Арабия се реализират мащабни инфраструктурни проекти, в които могат да участват български компании като изпълнители и подизпълнители. Правителствената делегация посети и Фонда за публични инвестиции на Кралство Саудитска Арабия. Фондът инвестира в конкретни проекти чрез собствен капитал, заеми или гаранции и разпределение на публични средства, а от 2014 година финансира и дружества извън кралството. Договорено бе да бъдат проучени възможностите, които предоставя фондът за финансиране на проекти в чужбина.